и разбира се с продажба на общинска собственост. Особено по споразумение с кредиторите. Господин Адев, ако ми позволите един така малко неприличен въпрос, защото се смята за неприлично да питаме кой колко получава, но вие сега казахте, че е тема в обществото заплатите на общинските съветници. Така както те го дават 28% изчислено върху със съответните проценти, според тях се фиксира заплатите, т.е. хонорара, който получават на около 420, т.е. в рамките на минималната за страната работна заплата. Пак като преизчислим тия проценти, това някак се получава, че новият кмет ще получава по-малко от стария, така ли? Защото получава повече и съветници ще вземат повече. Тоест, предложението на вие стане... Целият номер че тази първа пресконференция след изборите, където бяхме по-голямата част от присъстващите, беше казано една минимална работна заплата. Предложението е много дълго, вместо да се сложи едно изречение. Една минимална работна заплата. Няма как, господин Ангелов, защото заплата е функция от заплата на председателя. Тоест, по закон трябва да се определи колко процента от заплата на председателя. Аз преди малко говорих с Румен Андонов, който ми каза, че пак по закон, т.е. по наредба на финансовото министерство, заплата на кмета може да бъде 4 000. Заплата на председателя ще стане на 3600. И на практика заплата на съветници ще скочи. Пак по наредите. Така, добре. Това, което мога да се ангажирам, че ако заплата на кмета скочи на 4000 лева, процентът ще бъде намален, така че да се стига пак до същите резултати. Това ще се настоява на тази такова е предложение. Няма зад него никакви задни мисли, че ние сега казваме 1%, а те като стане нещо с заплата на председателя и пак ще отидем на някаква сума. Не е такава идея. Остава да няма и конфликт на интереси и ще бъде окей. Моля? Казвам, остава да няма и конфликт на интереси в Общинския съвет и ще бъде всичко идеално. Не знам какво визирате. Да, така е.